Тази сутрин, както бях поела ангажимент, спазих думата си и подадох декларация за отказ от имунитета си като народен представител, с което надявам се, че и главният прокурор ще диша по-спокойно. Пеевски няма да му се налага, както е заявил на председателски съвет, да подава сигнал срещу председателя на Народно събрание за лично укривателство и прокуратурата ще може свободно и спокойно да се разследва с оказване на пълно съдействие от моя страна. Защо изчакахте до сега? По-голямата част от смисъл имунитета ви беше поискан преди един месец. Вие изчакахте Наталия Киселова да го входира и да го поиска официално. Защо беше нужно това? Защото това време беше показателно и според мен правилно използвано, за да се онагледи с каква острота, припряност и бдителност главният прокурор разследва именно това, в което аз съм обвинена, за разлика от редица други престъпления. На мен, например, много би ми се искало със същата бдителност и загриженост да бъде разследван кражбите от КТБ, кражбите от магистрали, 8-те джуджета, за които Сарафов в началото си, когато беше избран. Лицата, които са участвали в тези схеми за влияние, в тези кражби, в тези корупционни схеми. Виждаме, че такива... На Бойко Борисов в зала, госпожо Бориславова, какво друго ви притеснява, че ще излезе наяве? Не ме притеснява нищо, защото, както виждате, аз се отказвам от имунитета си, за да може да има всестранно разследване. И поради тази причина не мисля, че има какво да разчитам на мнозинство, политическо или друго такова. Важно да се подчертае, че наистина в този един месец видяхме един главен прокурор в лицето на Сарафов, който денонощно питаше какво става с мой имунитет, но не виждам денонощно със същата загриженост да разследва други престъпления. И това показва именно политическата активност, която има прокуратурата и как всъщност всички тези искания за имунитети, времето, най-вече времето, по което бяха поискани и внесени в деловодството на Народно събрание, беше за да са част от политическия процес в Народно събрание, а не от дейността на прокуратурата по разследване и повдигане на обвинения. Прокуратурата не разследва, а трябва да разследва. Вижте, нямаме нито една индикация, че прокуратурата има някакъв напредък по казуса с 8-те джуджета. Сега там парадоксът е, че господин Сарафов няма как да разследва лично себе си като основно замесено лице. Хубавата новина е поне, че той няма да е следващия главен прокурор за следващите 7 години.